Здравейте, скъпи ученици! Аз съм Бетина Димитрова и съм студент в четвърти курс специалност музика. В днешният урок ще се позабавляваме заедно, като ще слушаме най-различни песни, ще разрешаваме музикални загадки и ще направим една голяма музикална разходка. Нека да започваме! А сега отворете учебниците си на страница 46, а за който няма учебник, ще оставя линк долу в описанието. Първата ни задачка е някой да изпее авторска патриотична песен. Досещате ли се за такава? Нека сега някой да изпее една народна песен. След като си изпяхме авторска патриотична песен и народна песен, е време да сравним двете. По какво се различават? А сега преминаваме към втората ни задача. С кой народен обичай свързвате песента? След като изслушахме тази песен, можете ли да ми кажете с кой народен обичай я свързвате? Точно така, с обичаят кукери. А досещате ли се защо децата в песничката пеят, че хем чакат да видят кукерите с нетърпение, хем пък от друга страна ги е страх? Точно така, защото кукерите са със страшни костюми, за да могат да прогонят злите духове и да донесат много здраве. А сега ще направим една музикална загадка. Назовете заглавията на песните. Кой е техният автор и какво знаете за него? Thank you.
Досещате ли се кой е авторът на тези три песни? Точно така, Добри Чинтулов. Какво знаете за него? А сега преминаваме към следващата задачка. По какво коледуването се отличава от лазаруването? Изпейте характерна песен за всеки от тези празници. Припомнете си основните елементи на нотописа. Петолиние, ключ сол, размер, такт, тактова черта, ноти, знак за повторение, първи и втори път. Открийте ги в нотният пример. А сега ще пеем и ще си показваме с ръчички посоката на мелодията. Гледайте ме внимателно и повтаряйте след мен. Забележете, че в нотният пример е изобразена именно тази песничка. Вас! Бяхте страхотни! А сега слушайте внимателно следващата музикална загадка и назовавайте всеки един музикален инструмент, който чувате. Опишете как звучи всеки един от тях с едно изречение.
Продължаваме със следващата задача. Слушайте музикалните примери и кажете на колко се брои всеки един от тях. Музикална загадка, ще маршируваме, ще танцуваме валс и ще играем ръченица и право хоро. Започваме! Thank you.
За домашно запишете в нотните си тетрадки няколко такта в размер 4 четвърти, като използвате различни тонови трайности и паузи, които знаете. Благодаря ви за вниманието! Бяхте страхотни! Надявам се да сте се забавлявали, както и аз се забавлявах. Чао и до скоро!